Така, ето го втория клип за цените на Nectabrio 3. Така, да се види хубаво далече, който има такава. Много е полезно. Сега отваряте си машината, давате си на контакт, изчакваме да загрее, да се включи, загряване не е необходимо. Тотале, доста правилата е. Калдая. Така, готови сме. Натискаме бутон за програмиране. Вижда ли се? Вижда се. Както казах. Car. Сега с стрелката отиваме на Set Prezi. След това с OK влизаме. Стандарт още веднъж с OK. И щом започне да мига, може да си изберете кой бутон искате да му смените цената. Ако се забавите известно време, пак си минава на стандарт и трябва още веднъж да натиснете OK. Ето, сега натискаме този бутон. 50 стотинки. Ние искаме да направим 60 стотинки. Елементарно, с плюса и с минуса регулираме нагоре и надолу. 60 стотинки. Потвърждаваме. Ако искаме, продължаваме с този. Ето, продължаваме, правим го и него 60 стотинки. Потвърждаваме. Ако искаме, продължаваме, може да не са задължително подред, може да си натиснем някое друго. И така, продължаваме отгоре отдолу, си ги правим. След това изчакваме да спре да мига. Натискаме си още веднъж програмиращия бутон и той си влиза в първоначален режим. И сега си проверяваме дали сме направили цената. Ето 60 стотинки стана. Това е доста елементарно се правят цените на тази машина.